уважаеми учени, студенти, хора запалени от науката. Възползвам се от празничния момент, отбелязването на 24 май, празника на писмеността, празника на знанието, да анонсирам една инициатива, която стартира Стопанска академия Димитър Апостолов Ценов, и тази инициатива е свързана с осигуряване на пълен дигитален достъп до цялата научна продукция на Стопанска академия. Настоящият проект е част от цялостна програма, разработвана от Стопанска академия за тотална дигитализация на учебното съдържание, която стартира с осигуряване на пълен електронен достъп до научната ни продукция и ще бъде последвана от дигитализация на създаваното от нас учебно съдържание, което ще позволи на всички заинтересовани от образованието, от науката хора в България да се запознаят с последните новости в нашата публикационна дейност, ще се докоснат до изследванията, които сме правили ние, които правят нашите партньори. Ще има възможност да се запознае с най-новото в сферата на икономиката, администрацията и управлението. Когато стартираме този проект, ние гледаме години напред и се опитваме да бъдем иноватори, да се опитаме да следваме тенденциите в световната публикационна дейност, това, което правят нашите партньори в Съединените щати и в Европа, а именно осигуряване на пълен достъп до всички резултати от научните ни изследвания. Ние знаем, че много наши колеги в други висши училища работят върху дигитализацията на своите продукти, но смея да твърдя, че ние сме първите в страната, които осигуряват пълен, абсолютно безплатен достъп до цялата си научна продукция. Тя покрива период от 26 години на този етап, а на следващ етап ние ще се опитаме, ще започнем да осигуряваме достъп до абсолютно всички научни изследвания от момента на създаване на изданията, които е издавала Стопанска академия. Темите, които се покриват в нашите издания са икономика, администрация, управление, международни изследвания, маркетинг, финанси, счетоводство, области, които се радват на нарастващ интерес. Портфолиото от продукти, които ще може да намерите безплатно на нашата платформа, включва повече от 1600 заглавия, в които имаме стотици монографии, статии, студии, както на наши учени, така и на хора, които са публикували в издания на Стопанска академия. Те са повече от 7, така че убедени сме, че ще можем да покрием очакванията на една много широка аудитория.